На територията на общината нямаме населени места без ток и вода. Пътищата от общинската пътна мрежа до населените места са проходими, макар и в зимни условия. Поддържаме ги с цел да имаме възможност да се стига до селата. А за съжаление, транспортната схема, т.е. обслужването с автобуси на населените места, не може да бъде развита в пълната си схема, тъй като републиканският път Русе-Кубрат и Русе-Вятово са затворени, а там се движи и основният трафик на тези автобуси. Другите изходни магистрали от републиканската пътна мрежа в посока пътища в посока Бяла, Разград и Силистра са отворени, но са ограничени до 12 тона. Така че в общи линии за ситуацията, която е смисъл ниска температура, снеговалеж и вятър, смятам, че положението е в рамките на нормалното. На Дунав мост каква е обстановката? На Дунав мост периодически мост се почиства, спрени са те трафика на 12 тона и от страна на Румъния, и от страна на България не се пуска, така че само автобуси до 3 тона и половина бусове и леки коли могат да преминават през моста и пак казвам периодично, когато съоръжението е почистено. И сутринта бях свидетел, тирове, които са пренощували на паркинги, излизат и тръгват, може би, за да чакат евентуалното отваряне на пътищата, което обаче създава проблем, тъй като най-често те закъсват, то затова е спрян този трафик, тъй като в момента пътните условия не са подходящи за такива тежки камиони. И това от гледна точка на нашето снегопочистване, на нашата работа, доста пречи.